В работилница за боядисване на великденски яйца се превърна за един ден предизборният клуб на партия Лидер в Ямбол. Кандидатите за народни представители от листата осигуриха яйца, бои, чечици, кошчета и всичко необходимо за акцията. Клубът се изпълни с празнична атмосфера, усмивки и много старание за изпълнението на начинанието. Водачът на листата на политическа партия Лидер за Ямбол Веселина Борисова и доброволците, млади приятели на Лидер, използваха различни техники за боядисването и шариха с много фантазия яйцата, като спазиха и традиционно първото да бъде червено. Инициативата ни не е самоцелна, обясни Веселина Борисова. Яйцата ще бъдат разигравани на търг, а събраните пари ще дадем на деца в неравностойно положение. Минаващи покрай клуба граждани получиха и специалните предизборни цветни великденски картички на Лидер с боя за яйца, на които е отпечатан лозунгът на партията "Съживяваме България" и номерът на бюлетината 25.